Я була налей. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Височка на Казвам се Марияна Кихайова, от град Девин съм, земеделски производител. В нашата ферма сме около 15 години. Дойдохме тук, защото съпругът ми е потомствен животновъд. Още дядо му, прадядо му са гледали овце. По негово желание направихме тази ферма. Почнахме сами да си преработваме млякото, да правим сирене кашкавал. Как се прави сирене, аз знам от моята свекърва, а тя от нейната. След това направихме и къща, в която могат да идват гости. Да видят природата, в която ние живеем, да опитат от нашите продукти екологично чисти, да видят как се правят, да запазим традициите по някакъв начин. Освен млечните продукти, ние си имаме една семейна градинка, в която си сеем картофи, фасул, ядем екологично чист продукт, като идват и наши гости, те също да опитат. Хубаво е хората да се връщат на село, да запазват българското. Пожелавам на всички гости да са живи и здрави и най-вече да ни забравят българското, да ни забравят българските традиции и обичаи. Дахиво, дай, даваше. Здравейте, казвам се Здравко Иванов, първи мандат кмет на община Девин. На 40 години. Вече почти 2 години съм кмет на община Девин. За това време успяхме да създадем един млад екип, пълен с енергия, готов да поеме много работа. За съжаление, само че в мандата ни от самото начало е пълен и с сътресения, които са характерни не само за общината ни, а за цялата страна и за целия свят. По-настоящем все още тече COVID-кризата. Мога да поздравя екипа на болницата, всички лекари и медицински сестри, които в продължение на една година не спират да се грижат за пациентите, които са от трите общини Девин, Борино и Доспат. В продължение на близо година сме в политическа криза, което е причина да не се случват много положителни неща за общината, но въпреки всичко смея да твърда, че благодарение на енергията и младостта на екипа успяхме да извоюваме така положителни неща за нашата община. В момента тече пълна рехабилитация на входа на града ни, която предстои да бъде завършена до 10 дни. Тя се състои в изцяло изграждане на нова пътна настилка на входа на града в отсечка от километър и 400 и изграждане на ново улично осветление. Със сигурност работата, въпреки COVID-кризата, се увеличава. По-голям интерес има към Девин като туристическа дестинация. Тази година считаме пик на туристите, които са посетили общината ни. По-голямата част от работата, която е бехме планували за тази година, е свършихме, но сме си поставили по-високи цели. Кметът трябва да е въоръжен с търпение. Кметът винаги трябва да бъде готов. 24 часа в денонощието трябва да се вдига телефона и трябва да бъде близо до хората, за да може по този начин по-навреме да бъде запознат с техните проблеми и според възможностите си да успее да ги разрешава. Другото, което разбрах за кметската професия, е, че кмета без екипа си няма как, нали, да постигне каквото и да е било. Кмета трябва да има енергия, да задава посоката, а екипа му да реализира. Девин трябва да навакса изоставането си назад във времето, за да може да оправдае очакването и интереса на туристите към общината ни. Бог ни е дарил с страхотни природни дадености. Имаме какво да работим в инфраструктурно отношение и като приоритет за следващия период ние ще положим основите да се обединим, да вярваме, да бъдем позитивни и заедно да търсим решение на всеки един от проблемите. Преди всичко пожелавам здраве на себе си, на всички от общината и надежда.
Здравейте, казвам се Дамян Ганев от село Михалково. Намирате се на моя пчелин. Тук отглеждам 23 кошера, пчелни семейства. Разположен е тук, защото местото е наистина защитено от вятър и е на слънчево место. Наблизо има вода. Това е много важно за пчелите. В нашия район природата е чиста. Това предполага един качествен продукт като меда, който служи за храна, но и за лекарство на всички нас. Никой при нас не отглежда голямо количество пчели. Отглеждаме ги най-вече за лични нужди, а остатъка продаваме. Надявам се искрено, че благодарение на меда, който е прекрасна храна и лекарство, ще срещаме повече хора, здрави, силни, жизнени и щастливи, разбира се. Няма да има вече хора, които не вярват на качеството на меда и ще са доволни от нас. Казвам се Христо Христов и съм кмет на община Болярово от 1995 година. Продължение вече на повече от 25 години, седми пореден мандат. Във всичките тези години аз имам един основен девиз – с открита душа към хората и проблемите на родния край. И във всичките тези години съм се опитвал максимално да бъда близко до хората и да не забравям техните проблеми, независимо те в кой сектор работят, къде се намират, какви проблеми имат. И воден от това мото, което аз, когато дойдох и влезах в този кабинет, и до ден днешен 2021 година се опитвам да го спазвам, защото то е основното, защото в днешно време пък хората живеят изключително трудно и тежко, особено миналата 20-та и 21-та година във връзка с пандемията и ковида, който така създаде много-много проблеми във всички сектори на обществения ни живот. Казвам се Желев Желев, роден съм в град Болярово. В момента работя в общинска администрация Болярово. По професия съм агроном. Работил съм в земеделието от далечната 1984 година, като съм преминал през всички етапи. Като главен агроном на АПИКА, председател на Обединеното екици, председател на земеделска кооперация от нов тип. Последните години работя в общинска администрация, като отговарям за сектор земеделие, транспорт и търговия. Може би за тази професия аз съм сега мечтал и когато завърших, много с голямо желание започнах да го упражнявам. В миналото земеделието и със сегашното земеделие не може да се направи никакво сравнение. С тази техника, с която сега се разполага, и с тези новите технологии, които и най-вече Европейския съюз, който даде възможност нашите земеделци да се докоснат до земеделските практики световни, на световно ниво, не може да се справи. Сега просто някак си психиката на хората трябва там да се намери разколничето. Земята мирише на богатство, на плодородие и на живот. Сядал съм върху почвата, лягал съм върху нея, върху полето, молял съм се, кръстил съм се, аз съм християнин. Смятам, че земята и все още не мога да се разделя с нея. Казвам се Вилко Велев, заедно с семейството стопанисваме земеделска земя в землищата на град Болярово и село Мамарчево. Отглеждаме на нашите полета пшеница, рапица, слънчоглед, кориандър и в последно време правиме така плахи опити с царевица, тъй като нашия район не е особено подходящ за тази култура. Започнали сме през далечната 1991 година и така с много упоритост, много трудности до ден днешен. В фирмата при нас работят още 4 работника, тревожени забавянето на новата общостопанска селска политика на Европа. Земята се е обработвала векове назад и ще продължи да се обработва, независимо от всички трудности, които изпитваме. България е нашата родина, нашата майка и всичко за нас. Втория важен момент е това, че от 2005-2007 година нашата община Пелотно беше включена като изостанал район и необработена и пустееща земя. 2005 година, т.е. точно преди 16 години, голяма част от земята на територията на община Болярово не се обработва, че беше празна. Точно тогава аз съдействах пред Министерството на земеделието, Пелотно, и тогава бяха и първите субсидии, които дойдоха за нашите земеделски производители. И малко бяха така хората, които в първи момент се престрашиха от земеделците, да тръгнат в тая посока, т.е. само да дисковат и да получат някъде по около 300 лева на декар
за разработването на земята. Това беше, може би, така и първата стъпка, която стартова и която стимулира в последствие вече от 2005 до сега нивото и начина на обработка на земята и отглеждане на животни да бъде коренно по-различно. Винаги земеделието и животноството са били определящи. А средство за препитание, за едни добри доходи, разбира се, и за едни добри стопани в лицето на нашите земеделски производители. Николай Димов. С земеделие и животновътство се занимавам интензивно от 30 години. Животни отглеждам от самото начало, като от началото гледахме пасечни прасета и след това постепенно преминахме към говедоводство. В момента имам около 1000 майки от породите Абердин Ангус, Лимузин, Месодайен Симентал, Гаскон и Галуи. Инвестицията е доста голяма, животните са вкарани отвън, животните са всички под селекционен контрол и имаме голям потенциал за развитие, само месодайни породи. Значи имаме изграден цех в Стефан Караджово, в който колеми предимно наши животни, купуваме много малко, ако не ни достигат за дълго яване. От миналата година излязахме на пазара, постепенно налагаме марка. Животните изхранваме с само наши произведени фуражи, почти не купуваме фуражи. Пряко ангажирани с животновътството са около 16-17 човека. България е на един кръстопът между Азия и Европа. Знаем и всичките красоти, които има в България. Дано да развием и туризма, дано да развием и леката промишленост. За нас истината е земеделие, животновътство и лека промишленост. Земята. Земята е в основата на всичко. Николай Димов, Болярово. 223 бройки са майки. Мои и на сина гледаме на стадо 210 броя. Почти половин България съм минал, като ги събира тия звънце. И това е пасещи, където идват да пасат животните. Зависи от държавата. Ако подпомагат както трябва, ниски са цените, особено на млекото. Агнетите ги дигнаха тази година. Горе е добре, но млекото е много ниска цената. Не е мръднала с години. Има 7-8 години и най-съща е цената си. Толкова не е той место, няма къде да ги караме. А че тези хора, които сега са управители на тези фирми, те трябва духовно и със средства да помагат за развитието на регионите, в които работят. Аз искам да видя тук, нали, хора, които да се заселват. Искам да видя хора да се строят къщи. Аз съм изключително горд, че съм се родил и живея на територията на тази община. Още по-горди сме с нашия национален герой Стефан Караджа, чието родно село е едно от нашите съставни села, което по територия и по население е второто по големина след общинския център град Болярово, село Стефан Караджово. България е над всичко. България е за мен една прекрасна страна и ако имаме така силите и възможности, ние можем само един важен сектор, село стопанство, туризма и морето да изкарат на преден план нашата държава. Да се работят по интензивни култури. Не само зърнопроизводство, а тук нали, не трайни насъждения, не повече лозови масиви, макар че имаме, зеленчукопроизводство. Зеленчуко Станков се казвам. Аз главно гледам дини и пъпеше, но сега от 5-6 години с оранжерите почваме, значи марули, домати, чушки. И ми с това се занимаваме от много години, вече това не е поминатък. Няма, с друго не си занимаваме. Доволни сме. Не може да се оплачим. Нека да преодоляваме страха, нека да бъдем по-оптимисти, нека да бъдем по-така уверени в себе си и да вярваме в бъдеще.
Това е герба на община Николаево. Това е крепостта над града. Това са реките, които опасват Николаево. Тунджа от юг и Лазова и Радова от изток. И всички се връзват тук в нашата община. Казвам се Николай Кънев и съм кмет от точно 2 години. В община Николаево, област Стара Загора. Началото беше доста бурно с всички проекти, които трябваше да завършим от предишния кмет и всички неуредици, които трябваше да се направят. Обаче мисля, че се справяме отлично. Тъй като аз живея наблизо и не ползвам автомобил до работата си, постоянно се срещам с хора и на идване, и на отиване от работа. Основно хората в нашия район и в нашата община са с липса на работа, сезонни работници. Питат ме за работа в общината, за тези социални програми, които пускат от бюрото по труда, за тази заангажираност, която ние имаме доста програми, доста са включени в, от населението в тези програми, обаче въпреки това хората имат липса на средства. Реализираме проекти, които са нови. Призовавам всички граждани, не само в Николаево, и които си имат допир до Николаево, които са в други градове, да видят този ремонт. Той се прави за 125 годишната, която се пада другата година, 2022, от основаването и построяването на този храм на светите братя Кирил и Методий. Призовавам всички, които не са се включили още в даренията, да го направят. Ние отдавна също сме производители на, почти в цяла България се знае, за най-сладкия шаран в нашите риболовни стопанства. Добър ден, аз съм Тачо Пашов, управител на панството е създадено в 73-та година, като тогава функционира почти непрекъснато, с изключение на 2 години, 3. Може би това е последното останало работещо от този тип, а другите стопанства вече може да се каже, че са пустеещи и не работят. Това е на площ 3200 декара, специално като имаме още едно стопанство. Рибите, които отглеждаме, са шаранови риби, основната риба е шаран, помагателните, така добавъчните риби към него са веслонос през последните години. Успешно интродуцираме сом, щука, бяла риба, толстолоб, амур и лин. Реализираме на територията на цялата държава, като част от него също и изнасяме. Работиме с Сърбия, с Румъния. Водата за напълване се използва от река Тунджа, чрез помпена станция. Постоянно има нещо ново за случване, динамиката е много голяма. Са работещи в стопанство над 30 човека. Моя съвет е естествено ящи риба, която е в прясно състояние и знаете какъв происход има. Ние гарантираме происхода на рибата. Казвам се Кръстина Динева и съм управител на фермата в село Елхово. Фермата е създадена 2008 година. Ние сме собственици на фермата от 2021. Ръка за ръка вървим редом с собственика на фермата и целият екип зад гърба ми. Колегите са денонощно. В момента в фермата има 1500 животни. Фермата е млечна. Холщайн за животните. Датска генетика. Това са най-добрите животни за мляко в света. Много хубаво. Намеренията за близко бъдеще са да пълним капацитета на фермата, пък защо да не и да го отвоим. Успехът е в постоянството. Пожелавам да сме здрави всички. Това са облагородени дръвчета вече. В разсадника в момента има праскови, ябълки, череши, сливи, круши, дюли, райска ябълка има, дрянови. Отглеждаме първо костюките, семената, или прави се расада, после се засаждат в редове, минава една година, присаждат се и след следващата година стават годни за продаване. Ние сме трето поколение. По наследство, вече 80 години, много труден. Цяла България ни познават, пазари и направили сме много градини, овощни. На Троянския манастир сме направили много хубава сливова градина. Есенното засаждане е много по-добро от пролетното, защото когато се засади дървото есента, рано на пролет тръгва. А тези, които следят пролета, закъсняват поне с 20-30 дни и при едно сушево лято не е много добре. Аз имам 3 момчета, той има 2 момичета. Мета помага, много и той, всеки с който може помага. Искам да благодаря на всички, които участваха в това предаване от община Николаево. Да ми пожелая много здраве, както на тях, така и на тяхните семейства. Да ви пожелая следващите празници да бъдат весели, щастливи.